Хайде, първо искам да видя хубав на 9-те палети. А Дочин къде се изгуби? Дочин е легендарен български карач с повече от 9 години опит. Я да погледнем всички Крума. Крум също кара отлично. Започна преди 5 години. За 2 години, разбира се, спря, имаше някакви контузии, така че сега отново е във форма. Засилва се и ще направи хубав, изключително труден трик, при който състезателят трябва да се закачи предната гума отгоре на палетата и след това да се изхвърли с цялото коло отгоре. Страшен газ, браво! След него започва и Стамен Димитров. Да видим какво ще направи Стамен. Много технично и стилно каране. Хайде, момчета, изморите ли си? Много готино 180 аут от палетите.